Кутев, госпожо реплика Александрова, репликата ми към вас е един въпрос. Сега трябва да го изговаряте от трибуната на Народното събрание за украинската хунта, нали знаете, че не съвпада с мнението на външния министър? Външният министър е избран от вашето мнозинство. Вие сте управляващи в момента. Медията, за която става дума вчера, всъщност е медия на управляващите. Не знаете, че управляващото мнозинство е тази, който плаща на онзи журналист, за да задава ние въпроси. Вие в момента, като имате проблеми с украинската хунта, защо скачате срещу опозицията, не срещу министра, който вие сте назначили? С вашия глас, ми гласувайте срещу него, бе. Искайте му оставката, ние ще ви подкрепим. Давайте. Това е репликата на господин Кутев. Има ли втора реплика? Има ли друга реплика?